Здравейте, приятели! Днес ще правим желе. Взимаме лепило. Има една капачка тук. Слагам. Как се гуза? Как се гуза? Как? И аз не знам как се отваря. Тръгваме много. Хора, много ме оплаши. Как ме оплаши? Сега затваряме много леко. И да затвори кухара. Уж мога. Отворих почти цяло отгоре. Не знам дали ще стигнем. Така. Слагаме крем. Не знам дали ще ми стигне, не искам. Така. Не сме взели нищо за разбъркване. За да разберем, не сме бъркали. Хора, готово. Мазах съм. Така. Да видим сега какво ще ми западне първо. Ще трябва да слагам парфюм. Не знам ако ще стане, но надявайте се да направим нещо. Така. Ставаме лъжицата. Така. Слагаме грибове. Видим какво ще ми западне. Какво направили сте с грибове? Не мога да ги отворя пак. Ще разчупя малко. Така затваряме грибовете. Така. Чакайте сме запали. Така. Да видим го на кой станал. Как ли трябва пяна за пръстене? Ето не нещо стана. Вие не го виждате, защото розово.
Много е яко, вижте. Правя много яко. Това ми само гледна за пръстене, но там не мога да взема. Майка ми спи с това. Сега си разтича малко друг цвят. Какво ще му западне? Пипнах нещо. Гримове. Сега пак се избера какъв грим. Майка ми избира да кажа. Амо хайде. Но сега са черно. Хора, тя ми избира черното. Чакайте, хора. Стане ужасен цвят. Добре, не ти развалям цвята. Ти слагам розово. Пана черно, хора. Някой ми стана много гаден цвят. Така че, надявайте, ако ви хареса, пишете в коментари. Майка ми избира много гадни цветове. Хора, гледайте колко съм запала. Така, хора, пак сложих розово. Само малко някакво розово. Много е хубаво, хора, което съм направила. Си мислех, че ще стане такъв цвет. Вие още не сте го видяли. Ей така. Виждате ли го? Това е много малко желето. Сложам колкото майка ми. Майка ми сега ще изберем с лищата. Сега само да си сложа, да си избържа нещата. Хора, изчистих. Сега мама ти трябва да изберем. Розова вода. О, не, хора. Развали ми се желето. Ще си видим на кое ми стана. Сега пак я избира. Лепило. Не мога да си сложа. Пъгам хора цялото. Да видим тя след дали ще ми повържа. Тя гледа даже. Но сега аз ще разваля желето, че е нейния клип. Хора стана още по-голямо. И тук. Така, ще се спира. Първо. Ами толкова не. Сега, хора, отивам да вземам сапуна, защото тя избра сапун. Хора, тя избра кучешки балсам. Сега трябва да разлагаме. Много сложи, хора.
стана много голямо желето. Вие не си представяте колко голямо може да стане. Хора, ако сложа пяна за пръстене, ще ми стане чисто бяло. Отивам да вземам пясента, защото тя изправя пяна за пръстене. Здравейте, не си мислите, че съм ходила с фризьор. Просто така си стоя и си махам прическата. Хора, не знам какво е стане с шейка, но така да го видите. Много е бодя, много е страх. Просизане. Много е бял. Желето. Ако стане, ще го извадя. Чакайте, само се изкъпя. Здравейте, хора! Елена Матюне, goodbye. Ако не си стрефвате косата, когато ви е мокра, така че трябва да си стрефвате, защото мъртвите косми да изчезнат. Това е мъртвите косми. Откапе. По-бързо да се стрефвате, когато гледате филм и аз не знам. Пак сушуар. Остапе. После ще сложа крем за пръстене, което много ми харесва. За пръстене много ми харесва. И после се сложа. В момента той се качи по-малко, защото го напълнихме с неща. Спираме на пауза, защото вече е много време. Искам вече да се преобличам. Какво става? Какво става? Да! Спен. В момента ще се слушам. Застрашените от елиминация двойки са... Ще ли да го става? Сега ще видите. Стана съвето. Като го вземете, става така... Ще сложим в хладилника и ще стане на желе. После може да си я притисам устата. Не е страх. Може да сложим и лака. Спокойно, хора. Ще сложим лака. Знаете, те да познаят повече, имат кога ще да разберат. Те си искали. Няма признал, че се говори и си гледат тази сутрин. Тяхна страна. Тези две момичета много ми хареса. Съм толкова владян, като е толкова.
сложиш малко така, да сложиш малко парфюм, да може да се парфюмира. Препръскам. Трябва да пръскам. Може малко трябва да сложи. Той е в туалетата! А сега ще сложа още малко, за да пръскаме. Свик. Хора, ще гледам филми. Надявайте се после да сложа пяна за пръстене.